99% от мъжете никога не правят това, но точно това естествено привлича жените. В началото това може да звучи като преувеличение. Но спрете за секунда и наистина помислете. Колко мъже сте виждали, които са красиви, самоуверени и финансово успешни, но въпреки това им е трудно да изградят истински, смислени връзки с жени? Реалността е, че привличането не е наистина свързано с външен вид, богатство или социално положение. Това, което повечето мъже не забелязват, са малките, но невероятно мощни навици, които правят един мъж незабравим. Това са фините поведения, действащи под съзнанието. Те са тихите сигнали, които говорят директно на емоциите на жената, без тя дори да го осъзнава. Най-разочароващото е, че тези навици не са трудни за усвояване. Те не изискват скъпи подаръци, драматични романтични жестове или години опит в срещите. Всичко, от което се нуждаят, е осъзнатост, истинско намерение и готовност да се издигнат над повърхностните модели, в които повечето мъже многократно попадат. Днес ще споделя 5 неща, които жените тайно копнеят, въпреки че рядко ги изразяват открито. Това не са типичните клиширани трикове за флирт, които сте чували безброй пъти. Вместо това, те са фини психологически принципи, вкоренени в човешката природа и вечната стоическа мъдрост, които могат напълно да променят начина, по който една жена ви вижда и преживява вашето присъствие. Ако все още не сте открили тези принципи, значи пропускате онзи вид привличане, което се задържа в съзнанието и дълго след като сте си тръгнали. И това е видът привличане, който наистина има значение. Не временният интерес, който изчезва в момента, в който си тръгнете, а дълбокото, трайно впечатление, което я кара да мисли за вас седмици или дори месеци по-късно. Преди да продължим, не забравяйте да харесате това видео, да се абонирате за канала и да включите известията, за да не пропускате прозренията, които биха могли напълно да променят начина, по който подхождате към връзките. А сега, нека започнем. Първата тайна е силата на докосването преди интимността. Представете си, че сте насреща. Разговорът тече без усилие. И двамата се усмихвате, смеете се и всичко се усеща спокойно. И все пак, нещо сякаш липсва. Има фино усещане, че връзката не се е развила напълно. Придружаваш я до вкъщи, изпращаш и съобщение след това и нищо. Без отговор. Точно тук много мъже грешат. Те вярват, че привличането се изгражда само чрез думи, хумор, интересни истории или умни разговори. Но истинската човешка връзка е много по-сложна от това. Жените не се свързват само с това, което казвате. Те се свързват с това, как се чувстват, когато са около вас. Вашата енергия, вашето присъствие и осъзнаването на момента играят важна роля. Един от най-пренебрегваните начини за укрепване на тази емоционална връзка е чрез докосване. Не насилствено, агресивно или неподходящо докосване, а докосване, което се усеща естествено, уважително и нежно. Едно просто несексуално докосване преди интимност може напълно да промени динамиката между вас двамата. Леко докосване по ръката й, нежна ръка, която лежи за кратко върху кръста й, или задържане на ръката й за момент. Тези малки жестове често съобщават много повече, отколкото безкрайните разговори биха могли. Без да кажат нито дума, те тихо съобщават: грижа ме е за теб. Ти си в безопасност с мен. Напълно присъствам в момента. Най-голямата грешка, която много мъже правят, е да свързват очакванията си с физическото докосване. Те докосват, защото очакват нещо в замяна. Жените често разпознават това намерение почти мигновенно. Вместо да създава комфорт, това създава натиск. Но когато мъжът предлага докосване, без да очаква нищо в замяна, той веднага се откроява от всички останали. Той се превръща в някой, който създава усещане за безопасност. А безопасността е основата, върху която се изгражда истинското привличане. Помислете, когато леко докоснете ръката й, докато изказвате мнение, или нежно я водите през тълпа с ръка, нежно поставена на гърба й, вие правите много повече от това да създавате физически контакт. Вие тихо съобщавате, че сте уверени, защитни, внимателни и осъзнавате нейното присъствие. Това е безшумен език, който съществува отвъд думите. И това е език, който жените инстинктивно разбират и на който реагират от поколения.
Както Марк Аврелий веднъж е казал: «Спрете да спорите за това какво е добър мъж. Бъдете такъв. Запазете спокойствие. Останете центрирани. Бъдете напълно самоосъзнати». Повечето мъже никога не разбират истински този принцип и точно за това се затрудняват да изградят смислени връзки. Но мъжете, които го разбират, стават незабравими, защото осъзнават, че привличането никога не е сделка. То е преживяване. И това преживяване започва с начина, по който я карате да се чувства в най-малките и най-тихи моменти. Втората тайна е изкуството да се флиртува с уважение. Много мъже обикновено попадат в една от двете крайности.